Здравейте, казвам се Юлиан Маринов. Още съм познат, сърфирайки из вълните, из радиовълните, като LZ1 Bravo Echo X-Ray. И днес искам да направя едно първо видео, свързано с това радио. Не за друга, защото искам да стигам до второто и третото и четвъртото, в което ще си говорим за много интересни неща. Но ако не минем през първото, тези, които се окупуват сега и търсят информация, най-вероятно няма да я намерят. И тогава второто, третото и четвъртото видео ще бъдат доста неясни. Така че, това, което имаме днес тук е Quansheng. Къде пише? Тук пише Quansheng UV-K5 в скобички 8 е този конкретен модел. Причината, при която хората го купуват, е, че това радио може да бъде с сменен фирмуер. Тоест, можем да му сложим допълнителен фирмуер, с който да правим неща, които хардуерно са възможни, но фабрично, софтуерно не са. В същото време е изключително бюджетно радио за 50 и няколко лева в България, ако го намерите на добра цена. Може и да е по-скъпо, ако не го намерите на добра цена, но това е главната причина, че хората могат да правят много неща с това радио, с този трансивър, и в същото време е за малко пари и много гъвкаво от към програмиране. Така че, сега ще разгледаме какво идва в кутията и като цяло ще хвърлим едно око върху хардуера, кое какво представлява, за какво служи и така нататък. Първо намираме ръководството. Ако някой прочете това ръководство, може да спре да гледа това видео, защото няма да научи нищо ново. Също както и поне следващото, т.е. второто видео. Просто знам, че повечето хора не обичат да четат ръководства. Така, това е hands-free. Това не е моето радио. Аз имам такова същото. Тук наблизо е. Но това е чисто ново, никога разопаковано. Затова ще ви дам мнение за хардуера, което може да ви послужи. И въпреки, че виждате, че това е чисто ново, не означава, че за първи път го виждам. Това е hands-free. Удобно е, добре работи сравнително, но имайте предвид, че не уплътнява добре ухото. Ето тази слушалчица тук. Направо ще го изкарам да ви го покажа. И не стои стабилно, не изолира добре. Това така и не се научих как да го сложа. Не успях. Но ето тази пластмасова слушалчица, какво да ви кажа, като за радио звучи добре, тъй като не очакваме брутално качество. То така или иначе не идва брутално качество от радиото, все пак е радио. Но е изключително, как да кажа, неергономично вътре в ухото. Предполагам, че ако успея да му сложа тази гъбичка, гумичка, ще бъде по-добре, но не оплътнява добре, което прави така, че чуваш повече какво се случва извън ухото ти, отколкото вътре в ухото ти. Както и да е, добра опция, използвал съм го, дори съвсем наскоро, преди 2 дни, върши работа, като за начало, както и повечето неща, които ще разгледаме в кутията. Така, това го ставим на страна. Тук е самото радио. Ето тук можете да видите отблизо модел UV-K5-8 до 5 вата. В интерес на истината излъчва на повече от 5 вата на определени честоти, като най-вече фабрично идва от 144 до 148 и от 420 до 450 МГц. В следващите видеа ще видим как това можем да го направим да не е вярно, но за момента се придържаме към това, което получаваме. Ще задържа след малко обаче близкия кадър, като ви показвам други детайли, защото първо искам да довършим с това, което е в кутията. Тук имаме една батерия, от която аз лично съм очарован. Не е тежка, не е голяма, но с едно правилно зареждане, и после ще уточня какво означава правилно зареждане,
Тази батерия съвсем спокойно ми издържа 2 до 3 дни, използвайки радиостанцията. Не просто да си стои. Как я монтираме? Горната част на батерията я слагаме отгоре, след което натискаме надолу. Готово. За да я махнем, тук пише Push. Натискаме и бутаме нагоре. Така. Продължаваме напред. Тук имаме щипчица за колан. За да я монтираме, не правете някакви странни работи. Натискате тук, това нещо се отваря и тогава натискате надолу. И е стабилна. Мнението ми за тази щипка е, че върши работа, добре захваща на панталон или колан, т.е. за каквото е предвидена, но когато се опитам, обърнете внимание като го наклоня, как тя се отваря, особено ако го клатя. Опитвах се да го захвана за сенника на колата, докато шофирам, за да стои над главата ми, да не ми пречи, но в същото време да го чувам много добре. Не се получи, защото пружинката не е достатъчно силна. Все пак, това, за което е предназначена, си го изпълнява идеално. Няма проблем. Получаваме и една фабрична антена, която е рейтната за същите честоти, които бяха описани в задната част на станцията. Момент да видя. FM 136 до 174 МГц и 400 до 480 МГц. Не съм от тези, които не съм поне на фазата да измервам и да оценям антени, но като всяка фабрично доставена в кутията антена, означава, че върши работа, няма как да е много добра, защото една много добра антена струва колкото самата радиостанция, но върши работа и аз използвам моята с тази антена за момента. В същия ред на мисли искам да коментирам за батерията. Ако някой се чуди дали може да си купи резервна батерия или батерия с по-голям капацитет, то отговорът е да. Може да откриете такива в AliExpress. Проблемът е, че една нова батерия, дори да е същата, с същия капацитет, струва почти колкото радиостанцията. Причината за това е, че когато изпращат само батерия, има разни регулации, закони, нормативи за транспорта по самолет, които оскъпяват изключително много целият процес. И затова една такава батерия, хубава, с по-голям капацитет, говорим за 2500 до 3600 мАч или 3200 мАч, нещо такова бяха, съвсем спокойно излиза около 40 лева, 36 до 40 лева. А ви казах, че цялата радиостанция можете да си закупите за 50 и няколко лева. 55-60 максимум. Така че, може би, си заслужава да си купите втора радиостанция, да си оставите в кутията и да вземете батерията, а в случай, че първата се повреди, тогава пак ще имате една радиостанция с 2 батерии. Сега, какво друго имаме? Имаме ето тази връзка, с която удобно можем да си закачим радиостанцията на ръката. Аз лично не я използвам. Моят бекграунд е от света на фотографията и видеото, където също има всякакви връзки и аксесуари от този тип. Не съм им фен, защото смятам, че в много случаи пречат повече, отколкото да помагат, но все пак да ви покажа. Ето тук се вкарва, завързва се и всичко е точно. Така че, по принцип можете да я използвате, но трябва да прецените колко е смислено. Последното нещо, което имаме в кутията е ето това зарядно. Когато го включим в тока, можем удобно да сложим радиостанцията отгоре. Тук има... Аз не я сложих добре. Така е добре. Доста стабилно стои. Тук има една LED светлинка, която свети червено, когато се зарежда, и зелено, когато е заредена батерията. Преди да приключим с това видео, искам да мина през интерфейсите и да ви обясня някои неща. Защото първото нещо, което искам да ви обясня, е свързано именно с зареждането. Един голям плюс при тази радиостанция и при все повече такива е опцията да зареждаме чрез USB порт. Което означава, че ето тук
имаме символа на USB. Ако го отворим, виждате, че имаме USB Type-C. По принцип, това е нещо много важно, което трябва да знаете, защото повечето хора не четат инструкциите, а си казват страхотно, имам радиостанция, която може да се зарежда с Type-C. Защо да не я зареждам с Type-C? Я да видим, ще реагира ли? Или не? Поради някаква причина не реагира. Може би зарядното ми не е подходящото в момента. Но по принцип реагира. После ще разберем защо става така. Възможно е и кабела, който е чисто нов и не съм го използвал. Нещо да не е наред. Въпреки че се съмнявам. Каква ми е идеята? Вие можете да го зареждате през USB порта. Можете. Но в наръчника пише, че този порт е за спешни случаи. За зареждане при спешни случаи. И моят опит показва, че когато зареждате през USB Type-C порта, батерията, по-късно ще ви покажа в следващите видеа как да виждаме процентите и такива неща в батерията, батерията се зарежда до 98% някъде, 97, 98, 99. И въобще не издържа толкова. Когато го оставим в зарядната му станция обаче, ако успея да го направя успешно, така, когато го оставим в зарядната му станция обаче, батерията стига до 100% и продължава да свети червено. Т.е. да зарежда. И още доста време свети червено. Тогава, когато най-накрая светне зелено, махнете радиостанцията, си пише, че е на 100%, но тогава батерията издържа много повече. Не знам дали има връзка с това или е някаква случайност, но някои мои познати коментират, че батерията им се скапва сравнително бързо. Има шанс това да се случва, защото редовно го зареждат от Type-C порта. Сега, дали това е истинската причина, дали наистина не трябва да се зарежда, аз технически не мога да измисля причина. Може би волтажа или ампеража е малко по-различен от този, който е наистина необходим на батерията. Сега дали по този начин наистина можем да повредим батерията, не знам. Просто не знам, но това е което знам, че някои хора се оплакват, че батерията им се прецаква, а други хора казват, че батерията им издържа години наред, ежедневно използване и са изключително доволни. Не знам защо. Сега, аз имам един Powerbank и искам с него да пробваме все пак да тестваме Type-C порта, защото ми стана странно да не зарежда, по принцип зарежда. Тъкмо ще разберем дали проблемът е в кабела, в зарядното или в радиостанцията. Така, включих Powerbank-а, радиостанцията не реагира и продължава да не реагира. Това, което мога да направя е да тествам с друг кабел, защото ми стана много интересно и е хубаво, че се случва на видео. Много хора се притесняват, като стане някакъв гаф. Аз се радвам, че става това, защото по този начин мога много по-прозрачно да ви покажа къде биха могли да бъдат евентуалните проблеми. Оказа се, че сега зарежда. Виждате ли? Значи този скъп кабел, който използвах преди малко, поради някаква причина не е окей. Обърнете внимание, че когато зареждаме с Type-C, свети синьо. Когато изгасне синьото, значи е заредено. Сега ще го изключа. Нямаме нужда от заряд в момента. И ще продължим да разглеждаме самата радиостанция, за да ви обясня още няколко неща. Тук е мястото, момент да приближа, където по принцип включваме handsfree-то. Обърнахте ли внимание на жака, който използва? Те са два. Когато свържем
тук хендсфрито, то работи. Може би сега е момента да ви препоръчам първия аксесуар, който би ви бил много полезен за тази радиостанция, а именно кабел за програмиране. Той представлява ето това, най-често е на марката Baofeng и има тези жакове. Хубаво е да го имате, ако го нямате, защото в следващите видеа ще го използваме за няколко важни неща, като например програмиране на самата радиостанция, флашване с алтернативен фирмуер и други подобни настройки, за които ще ни трябва този кабел. Още от сега ще ви кажа, че нещата се случват много лесно, ако обаче го включите добре. Защото първи път аз направих така, изглеждаше доста добре включено, компютъра ми даде грешка, че не комуникирало с радиостанцията. Тогава, видяхте ли колко още може да влезе? Това е включен кабел. Звучи и изглежда страшно, когато натискате, но в противен случай просто не е включено. Можете да си поръчате този кабел за между 10 и 30 лева, зависи от къде го поръчвате. Може би ще ви оставя линк в описанието, откъде аз съм си го взел и е лесно да си го набавите. Така, след тези две капачета, които са за Type-C порта, не знам защо не са го направили през Type-C порта, може да го конфигурираме, но няма значение. Микрофон, слушалки или общо hands-free и програмиране. От другата страна имаме така наречения PTT бутон или Press to Talk. Когато го натиснем, ние излъчваме. Тук имаме страничен бутон 1 и страничен бутон 2. Като, вижте какво правят. Страничен бутон 1 отваря скуелча, за да можем да чуваме дали има нещо на честотата. Ако се съмняваме, че има нещо, пък не можем да го чуем и не отваря скуелча. Втория бутон е за светлината, която имаме отгоре. При едно натискане свети. При второ натискане мига. При трето натискане мига за момент 1, 2, 3. При третото изгасва. Когато го флашнем с другия фирмуер, при третото ще свети като SOS сигнал и при четвъртото изгасва. Но това е за бъдеще. Тук искам да направя един коментар. PTT бутона се натиска много лесно. Не знам дали чувате звука от кликането. И въпреки, че това звучи като плюс, за мен е един минус, защото съм използвал и други много по-евтини радиостанции, но никога не ми се е случвало по погрешка да натисна PTT бутона, докато пипам радиостанцията или я прибирам в джоба си. Това е причината да ви се оплача малко, прекалено лесно се натиска. А все пак това е един много критичен бутон, който искаме да използваме само когато искаме да го използваме. Нали? Това е като спусъка на едно оръжие. Не е много окей, без да искаш да можеш да го натиснеш. Това са оплакванията ми от PTT бутона. Не ми се е случвало до сега, но окей. Просто го коментирам, за да знаете. Тук са плюса и минуса за зареждане, когато сложим радиостанцията в зарядната станция, в базата и в основата. И отпред имаме дисплей. Тази част тук е метална. Тук имаме говорител, микрофон и клавиатура, която е много функционална. Както виждате, пише много неща на нея. И всеки един от тези бутони си имат допълнителни функционалности, освен да е просто 1, 2 и 3, правят много повече неща. А всички бутони на практика имат и функционалност, която е едно нещо да го натиснеш, друго нещо да го натиснеш и задържиш. Особено тези страничните имат една функция, когато го натиснеш, има друга функция, когато го натиснеш и го задържиш. Особено с фирмуера, който ще инсталираме. Бутона меню също, бутона Exit също
Има доста шорткъти, което прави тази радиостанция многофункционална, но в същото време и малко сложна, докато изсвикнете. Затова правя тези видеа и се надявам да направя и следващите, в които да ви помогна, ако сега сте си я купили, да се ориентирате малко по-добре и как да я използвате. Това беше от мен. Съвсем скоро ще гледам да направя и другото видео, в което вече да разгледаме менюто, да направим една първа радиовръзка, да видим как се настройват различни опции в самото радио, след което също ще го програмираме, ще му вкараме каналите, честотите за каналите, ще го флашваме, ще експериментираме и все такива интересни неща, които не биха били възможни, ако първо не знаем как да сложим батерията и как да включим радиото.